Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft, където ще играем Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази мини игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, да започваме! Какво ще правим? Часовник? Добре, на мен ми хрумна една страхотна идея. Само че трябва да побързам. Мале, човек, тук изнервящото е, че имаш само 5 минути да действаш. И това много ме притеснява. Така, трябва ми кафяв панталон. Бързо. Всъщност, ето така ще бъде. Нагоре черно с зелено. Всъщност, нека бъде напълно черно облеклото. Ето така. Тук ще му извадим един ръкав. Тук още един. Сега пускаме надолу. Ето така. Ще обърна на някоя релса, примерно. Да гледа на някоя друга страна. Не знам. Оп, чакайте. Добре, мисля, че идеята ще ми се получи. Надявам се. Така, сега правим главата. Ето така. Ще бъде само с две плокчета назад. Всъщност едно да е. Добре, готова ни и главата. Някакви очи. Гледащи надолу. Ето така. Защо стана на другата страна за Бога? Всъщност, то ми даде две очи. Окей, нямам идея. Не! Трябва ми... Всъщност... Та е добре, май. Не, още малко трябва да го разширим. Много малка глава направих. Получи се като с някакъв проблем. Ужас. Ох, поправих си грешката. Сега отново да му направя ръката. Ето така. Коса ще му слагаме ли? Ами, ще му сложим коса. Тъй. Червено за уста. Идеално. Сега да направим това магическо нещо. Ти шегуваш се. То е най-важното нещо. Защо е нужно да слагаш всичките часове? Не знам, ама е мега зле. Трябва да избера чудовище. Може би ще бъде това, я да видим. Не ми позволява, блокирано е. Ами това. Гарри камен. Слагам една табелка, ето тук на гърдите му, която е много важна. Човек! Ами, не знам. Аз направих нещо наистина нестандартно и един доста интересен часовник. Въпреки че ръката му е малко тънка, идеята ми според мен стана супер. Хайде да видим хората как ще гласуват. Най-бейсик, най-по-бейсик от моето дизлайк. Това е напълно обикновен часовник, дори не е кръгъл. Това е ръчен часовник. Часовник ли се опитва да направи? А, ръчен, да. Още един ръчен часовник, който това не е довършен. Не се получават. Ето го и моя! Прочети какво пише на тениската му. Ако това не е Legendary, не знам. Да видим дали хората ще го харесат. Това е обикновен часовник. Това е часовник кула. Или не, по-скоро от уния старите часовници. Електронен часовник. Не съм с най-лошия, yes. Браво, монстре! Кажи му. Това е много яко! Виж го! Този не е виждал часовник през живота си. Май да. Оф, това стресах се, че е моето. Такова ли е твоето? Какво е той, човек? О, това е доста добър стар часовник. Монстре, това ли ти е идеята за часовник? О, oh, дия! Черно ми пише. Нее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 еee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 
Аз съм на последно място, май! 11-то! Не, защо? Ти бавеш и се опитах се да направя нещо нестандартно и готино. На кое място си? На 11-то. Аз съм на 9-то. Ти си пред мен с твоят ужас! Е, бавеш ли бе? Хора, напишете долу в коментарите дали моят Бен 10 ви е харесал. Как да го нарисувам това? Не знам. Награди. Аз се сетих, може би как ще го направя. Ами, хайде да видим дали този път ще спечеля. Аз това няма да го спечеля, но се надявам да схванеш какво ще направя. Предполагам ще направиш същото като мен. Аз така си мисля, човек. Ние понякога мислим доста еднакво и в момента се опасявам, че ще направим едно и също нещо. Няма мале, да, аз нямам никакво време. Аз това моето не знам какво ще направя. Това, което съм започнал да правя, е наистина огромно. Да си казваме ли какво правим или не? Не. Така, ами аз съм готов. Сега ми трябва само една табелка. Всъщност ето тук мога това да го направя тъй. Опала. Сега пишем... Опа, грешка. Едно... Две... И... Три. Ето така. Колко време имам? 3 минути. Не знам дали ще успея. Доста малко имаш. Ох, той аз не знам дали ще успея, човек. Чакай. Той го правя с зелено, нагоре го вдигам с розово, защото... Няма време! Ще му направя ръцете, ето така. Тук ще му лепнем една глава. Честно, надали ще успея да направя другите, които ги награждават, но няма значение. Оскари ли правиш? Какви оскари бе ти, добре ли си? Пак правим такава кафява коса. Ще ми трябват едни... кафяви очички. Ето така и червена уста. Бързо, човек. Нямам време. И мен е по-трагично време. Дали? Малко ме съмнява. Нали знаеш колко по-бавно работя от теб? Ами прав си до някъде. Бавно работиш. Ох. Чакай, това в ръката му изглежда ужасно. Секунда. Ще го направя в една ръка, чине че не му се вижда лицето. А! Това ме забави. Нищо да е. Ще побързам. Ето... Никак шанс да го свърши. Така е доста по-добре. Тази ръка му я правя надолу. Сега ще направим още един човек по възможност. Ето от тази страна. С някакъв съвсем случайен панталон. Защото нямам никакво време. Правим му ръката. От тук сега ще му направим и главата. Една минута. Човек! Опасявам се, че няма да ми стигне времето за третият последен човек. Ще бъде с синьо такова. Ето така. Правим червена уста. Отново кафява коса. Съжалявам. Всички ще бъдат с кафява коса. Опала. И сега ми трябва тучи. Нека бъдат зелени. Не, всъщност така ще изглежда като извънземно. Светло-сини. Ето. Аз се нацелих много тежко. Ами, браво, монстре! Аз съм готов със своето произведение. Не ми остана време да направя третия човек, но нищо. Не, човек. Оле, дори не можах да го видя как изглежда. Това е една купа, която изглежда добре. Това е човек, медал. Който е с медал. Браво. Това е ядене! Колко много ядене! Аз още не съм вечерял. Какво трябва да бъде това, човек?
Трябваше да е златен скункс. А. Добре, легендари за този златен скункс. Това е една обикновена купа. Добра е идея, но не ужасно направено. А, това Адам и Ева ли са? Какво е това? Това са две жени всъщност. А, да. Ау, на първо място имаме Крипър, след това зомби и накрая скелетън. Това е Оскар! Браво! Ето го и моето! Ами... Да. Да, моето е... Постарах се. Да, да, старал се. Удри! Първо място! С 69 точки! Ами хора, до тук ще приключваме с строенето. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако искате още с монстъра, не забравяйте да пръсите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да скрите долу в описанието и благодаря ви, че бяхте. Бай-бай!